Това е толкова комуница, то ни се четирима, къде има равни селфлъс останали. Много нарочно. Нещо много. Аз няма да участвам, аз само се пълня тук. Чакай за! Чакай ти! Бебе, не подминавай, бебе! Мати, сте ни прав, защото не че няма стане при тебе. Ай, няма, няма, няма. Мати, я ставай, ставай. Ай, няма. Обаче, че човек е професионалист. Само как ги пускали, ги цък. А,